Здравейте! PMM Moto. PMM ми е запазена марка. И с каквото и да се захвана, всичко почва с PMM. Не е много креативно, ама това съм си аз. Отивам до моторя. Взех си една пластмаса, която ми липсваше. Не беше в много хубаво състояние. Сложих едно фолио. Сега ще ви покажа. И си взех една стойка за мотора. Трябваше да си взема две, ама както и да е. Никога не е късно да си взема още една. Все пак предстои смяна на гуми, почистване, смазване на верига, някакви други ремонти. Е редно да имам стойки, да си го качвам. И така ще се опитвам, въпреки че вече е зима, да качвам поне един път в месеца нещо. И е така да има някакво интро да се говори, а не снимки с субтитри. Ама все пак, като за първо, нали, беше добре. Опа. И така. Иначе мотора, който му е интересно, мотора се намира на вилата. Понеже нямам гараж, живея на Баир, имам двор, ама като отвориш портата и трябва да качиш 10-12 стъпала. И реших като за начало да стои на вилата, все пак и зимата идва вече, декември месеце. И така, на пролет си го свалям и почвам да си движа с него. Идеята е да имам нещо, с което да си върша задачи из квартала, из града и да спестявам някакви парички, защото карам 6-цилиндрова кола, 200 коня бензин, харчи доволно, постоянно се кара, абсолютно всеки ден по няколко пъти и къса джоба, ама кеф цена нема. И така, моторчето с цел е 50 кубика, нямам категория. Все пак исках да прилича на голям мотор, затова си взех пистов, не си взех скутер. И така, и айде, сега ще ви покажа пластмасата и даже ще я сложим, нищо че времето е кофти. Айде.
Само че виждам проблем. Тук болта се е изкъсал. И май нищо няма да стане сега. Wait a minute! Стана. Хвана ме дъжда, ама успях, упорито магаре съм. Разпробих, имах тук винтоверче и разни бургийки, разпробих разкъсания болт. Малко прецаках резбата, ама хвана се. Хвана се новото болче и тъй. Ай. Като има нещо ново, ще се включвам.